Faccia!
Thank you.
trochu, trochu. Právě tenek! Právě tenek!
Ajde, svi pogledaj na rano. Ajde, stoj! Thank you.
Thank you.
Come on.
Ай, рабочий. Ай, контент на тут.
Gosek, gosek. Ja. Dobrze. Jest szybko, bo nas
Thank you.
Ah, mais non, pas. Да отидам в плейлист. А той в гръбка върта и ти да го пусти. Thank you.
Zelfs de telefoon, zelfs de deze telefoon, die tot telefoon. Dus we kunnen ook een pretje zetten. Тома да дам рушвет да играе моя, да го пускаш в другия машина. Тот такова подлеча. Yeah.
пореда, гледах хора, викам, че ще влезем в хората, че това не бях лак. Ние бяхме на... Ево, тук е горе, долу, тук е долу, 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 Thank you.
Ще ги събирам сега. Запасвам. Пуш ми ви, това ще ги направим. Да не стои там, плаче ги. Айде, да бъдам, дай ги.